А до мен е Владо Николов, човек, който няма нужда от представяне. Добре дошли. Добре. Приятно ми е. Как се чувствате преди началото? Супер, благодаря. Добре, кажете ни защо приехте поканата да се включите. Ники ми се обади, покани ме, идеята ме изкефи и ето ме тук. Страхотно. Защо бихте казали, че хората си заслужават да видят шоуто? Не знам. Нека да го видим първо какво ще се получи и след това да кажем, че си заслужава. Но според мен Ники и целият екип с усилията, които влагат, няма как да не се получи. Супер. Днес малко по-рано сте имали среща с софийските читатели по повод вашата книга "Високо", нали така? Да. Супер. Кажете ни малко повече за нея, за хората, които не се е чели. Написахме книга, в която разказваме основните по-интересните случки от моя живот. И Виолета Цветкова, реално писателката, която написа книгата, защото това са моите истории, но тя я написа, се е справила блестящо. И дори моите истории да не са интересни, това, което е направила Виолета, си струва да бъде прочетено. Страхотно. Препоръчваме на читателите ни сигурност да го направят. Тази година страната ни стана свидетел на успеха на националния отбор по волейбол. И всъщност вашите двама сина станаха определено звезди. Там какви бяха вашите чувства като родители? Напрегнато беше да гледаме мачовете. Хубаво е, че накрая завършихме с хепи енд. Сигурно цялата нация беше щастлива. Нещо, което ни обедини. Рядко сякаш ставаме свидетели на нещо такова. Радвам се, че се получи. А на какво искате да научите децата си, дори извън спорта? Кое е най-важното нещо? Трудно е да мога да кажа, че едно нещо е най-важното, но това, което се опитвам да ги уча, е да се отнасят с другите така, както те искат да се отнасят с тях. В кариерата си имате много отличия, медали, награди. Това ли е най-ценното в един професионален път? Кое? Наградите, отличията. Кое за вас е най-ценно? Докато играех, си мислех, че най-ценното е целта, постигането на поредната цел. Но всъщност сега от позициите на годините смятам, че най-важното е пътя. Извървения път. Страхотно. Прочетох, че след бенефисния си матч вие дарявате 50 000 събрани от билети на онкологично отделение. Колко важна е според вас благотворителността в днешно време? Трудно ми е да дам генерално заключение колко е важно. За мен е важно хората, които могат да помагат. И в общи линии, в голяма част от случаите, този, който помага, той се чувства по-добре от този, на който е помогнат. С наближаването на празниците, вие как ще ги отбележите? Напрегнато. Защо? Защото сега сме 14 декември, до края на годината трябва да пътувам до Италия, до Гърция и до Русия. Така че ще бъде напрегнати празници. Да, ще имате ли поне малко време да починете? Не. Добре, ви пожелавам след това, поне да имате това време. Какви са пожеланията ви тогава за 2026? Нещо много островно, стандартно, да сме здрави, за да можем да си преследваме целите. Пожелавам го на вас, на семейството ви и на всички наши зрители. За мен беше удоволствие. Благодаря. Благодаря.